причините според вас за голямата младежка безработица? Как да ви кажа, безработи, всички сме безработи. Аз съм 79 години, без една година 80. Пенсията ми е малко, 140 лева ми е пенсията. Чуден съм къде да ида, няма къде. Няма къде, баба нямам. Това говориме с приятела. Няма къде какво да правим, пенсията е малко. А младите хора имат ли мотивация и желание за работа? Младите имат желание за работа, но няма работа. Няма работа, така ходят се по улиците без работа. Място за реализация според вас къде търсят? В чужбина или у нас в България? В чужбина бягат повече. А защо? Защото там повече пари има. А тук работа няма. Няма работа. Какво ще правя? Вие какво мнение имате по този въпрос, господине? Аз имам едно мнение, че правителство няма тук в България. Защо ли? Когато се увеличиха пенсиите, толкова ли са маломерните наши управници гори да кажат, защото с 3 лева на нас е увеличено пенсиите на 140 лева, 150 лева. Стига ли ви? Да. Абсолютно лекарствата ми са 60-70 лева. Покривате ли си нуждите? Да, абсолютно. И друго, те не помислиха ли толкова, че на другите по 100 лева надкачват на пенсиите, а те не могли ли да направят? Чекай да събереме колко народ има толкова, нали, да изчисляват, а поне да удържат по половината от тях, да им дадат по 50 лева, па да увеличат пенсиите на те на най-малките. И тогава вече горе-долу може да се препитаваме. То пак не стига, ама все пак. Нема правителство в България. Според вас ще спрем ли да емигрираме младите хора? Не може да ги спрем. Не може да ги спрем, защото тук... Има ли работна ръка? Нема, тук нема работна ръка. Къде, Посочете, вие сте тукашна. Посочете къде има, каква фабрика има, къде има да работят хората. Мислите ли, че ще се оправи това положение? Няма да се оправи. България никога няма да се оправи. Аз съм на 80 години човек, но прогнозирам, че щом като има такава слабо ръководство горе, България никога няма да се оправи. Благодаря много.